Отборът на Латвия. Много красиви екипи. Излизат нашите девойчета. Все още един от най-младите отбори. Родени са 77-78 година, което ще да рече 14-15 годишни. 4 от тях участваха на Европейския шампионат в Штутгарт, т.е. 5. Без Иванка Видолова. Каква е тази прокоба, не мога да ви кажа. Една от лентите се откачи от дръжката. Беше използван резервния уред извън очертанията. И то при такова силно начало. Тук слушайте шума на залата и се ядосвайте. Сега въобще не ми се иска да правя сметки колко означава използване на резервен уред, колко означава спирането на съчетанието и паузата, колко означава тази и онази грешчица, защото тук нещата са ясни. Силно започнаха, силно завършиха, но една лента се откачи от дръжката. Както щете го наречете, късмет ли, прокоба ли, това е положението, но е сигурно, че българките ще излязат не само от претендентките за медали, но и от шестицата. Много е вероятните и в отработването. Знаете, че ансамбъла живее и тренира на националната база на Герена. Хубави композиции, но за жалост нито една от тях така не заслужи полагаемото се по различни причини. Която така и не можа да се види в пълния и блясък и смисъл. 8,350 за изпълнение. Това отрежда 13-то място на българките преди последният отбор на Франция.